27 градуса достигна максимално измерената температура в Шумен днес. До края на деня ще бъде предимно облачно. Такова ще бъде времето и утре, но валежи са малко вероятни. Максималната температура ще се повиши до 29 градуса. Разваляне на времето се очаква през почивните дни. В събота ще бъде облачно през целия ден. Ще духа лек западен вятър. Очакват се валежи и гръмотевици. Максималната температура ще бъде 27 градуса. В неделя температурата ще се понижи, като максималната ще е 24 градуса. Отново ще бъде облачно и дъждовно. Възможни са и гръмотевици.